Ами, добър вечер и от мен и честит рожден ден. Честит рожден ден и на теб. Няма благодаря. Ами ние, както го казахме и вчера, страхотен перформанс щяхме да направим за едната бройка и щеше да стане, обаче нямахме време да репетираме. Така че сега вместо перформанса ще ви разкажа какъв трябваше да бъде. Така, ще има нещо, да е. Няма да е съвсем нещо, но няма да е това, което следващия път той толкова добре ще бяхме измислили, че лучше да се каним специално да го видим. Внимавай, какво си пожелаваш? Ами, значи, започнахме го така, че тръгваме с един спорен, тук, нали, Димето нарисува вчера, това даже и на китайски написала. Това е Ин, това е Ян, нали, така. Ето, да учим китайски. Ян е бялото, Ин е черното. Кое е бяло и кое е черно? Малко ли ни голямо? Обратното. Е, както и днес, аз ще почнем спор. Така, да значи, спорът ни беше, че значи идеята е, че ние сме се завряли в някакво базе и някой казва, ае, тук горе нещо страшно става бедствие, да не излизаме от тук. Алтернативна култура, горе едно петство на положение, малко като в андърграундна постурица и започваме с Димитра да спорим дали да излизаме в парка или да си седим в мазето и тук укрити от убежище от пустотията, войни, тирани, несправедливост, горе всеки такива работи и всеки почва да се аргументира с някакво така свое произведение, т.е. също с произведение на другия. Аз си цитирам на нея и неща, които са мрачни, по тях цитирам на мен светли, после да завъртаме. Някакво такова беше. И стигнахме до там, че стигнахме до избора, че нещата явно са е такива съчетани. И от тук идваме с тази част, която сме нарекли екология. И аз по този повод, понеже по принцип идеята за този тип формат на събитието беше да обединим хуманитарни изкуства, хуманитарни науки, да има и някакви дискусии, па и театър, па и лекция, разбира се, всичко от трихенома, понето нали празнуваме рождени дни. Следващия път със случка ще го направим. Искам да ви представя... Аз 10 години пиша една книга и оттам ми дойде и заглавието, а то ми съвпадна някакси с... групата и една книга на Мирослав Моравски, Моро, Миро. Една от причините да съм толкова разочарован и да искам да си седа в заешката дупка и да не излизам горе е може би това, че се опитвам да направя някакви много хуй работи, много... а по те нещо запецва, така да се каже. И аз ще ви изнеса в тази връзка момента, като за завършек. Първо да ви кажа какво е това невидимото, но то какво е. Всичко, което е хубаво, дето се вика невидимо, аз така и започвам с книгата си, знаете откъде идва. Най-важното е невидимото за очите. Так изобери, малкият принц. Така че всъщност всичко това, което ни вълнува, доброто, добротворството, любовта, съзиданието, надеждата, всички тези неща са все невидимо. И те всъщност представляват ни символи, ето като и няма. Та, ето, нали, виждате го той е. Едното бялото, ама сърцето му черно, пък черно сърцето му бяло. Ето. Просто защото животът е черно и бяло в нас е преплита. Значи да стълбите да стоим. А, не, не. Тук горе, тук долу. Така. Иначе излиза, че някакси баланс за син Яна отива по дявата. Нали? Моята страна, това е женското начало. Луната, нощта, всички да ти е радост, майчинството, водата. А мъжете само се натискат като някакви петли, те говорят по 5 часа. Ето вижте на мен записано. Някакси просто не е редно така.
И те съществуват, съгласен съм ето тук с Димитър, хубави работи има, обаче не точно съществуват, защото съществуват, ама не са станали. Ние си ги мечтаем, блендуваме, ги искаме да са такива, обаче пък от друга страна толкова много ги искаме, че почваме да ги правим и той някакъв процес тръгва, ама той е такъв, как се казва това в театъра, work in progress. Просто сме да станем хора, човеки, нещо хубаво да произлезе от нас, а не някакво третото шимпанзе. Такива самци, примати, work in progress. И както пя Мирво, нима не съзнаваме как мисълта ни променя съдбата и силата в нас. Безмилостно търсим, променяме думи, най-трудният начин е нашия път. Животът ни кошмар е наш единствен дар и все го носим. Болни от мечти за вълни дни в измисленият свят. От илюзии за нас, за самите нас. И така някак си ние сме на път, както се казва човекът по човек, защото е на път, обаче защо за мен е толкова важни ето такива ни символи, като е този, който тук сме го сложили и сега сме се облекли в черво, бяло и на тези съчетания, защото първо целият ни език е символен. Ние сме всъщност едни същества изградени от език. На нас всичко важно, което ни е човешко, няма и мускул е в език. Всяка дума е някакво живо слово, което променя човешкия свят. Изобщо нямаше и планетата да е в Квадър и Джей, ако не бяхме такива. Трябва да си живеем в джунглата. Всичко това е език. Този език създава една система, която си работи сама. Ние сме я направили, ушким се ми мисли всичко въображение, от главата ни, нещо, сърцата ни. Мислиме си някакви символи, дето ги няма само тук са ни в главата. Обаче се оказва, че от тези символите после си работят сами. Без да ни питат какво става и как става това, просто с това съчетание между доброто и злото, които не могат, или любовта и омразата, дето не могат да съществуват едно без друго. Ние винаги изграждаме символите като антоним. Те са винаги така. Любов не може да съществува без омраза. Защо? Защото ако обичаш някого и някой го заплашва, първото нещо, което ще ти дойде е просто да го намразиш, да защитиш той, който обичаш. Обаче същевременно, като си в омразата, какво ще стане с любовта? Тя унищожава любовта и се влизаме в един парадокс. И затова всъщност има един баланс, едно качество помирително, защото иначе сме все едно в една електрическа система, където има само фаз. Знаете какво става? Късо съединение. И за нялки съединение трябва да има заземяване, трябва да има дуа. И тези неща за мен са много, много важни. Това искам да покажа с цялото преживяване и утре мисля да го продължим. Това да е следващата тема на Мазе за сложните неща, където се преплитат, за да има нула, да има заземяване, да има не само Монтеки и Капулети, нали, Ромео и Жюриета, а също и Дойката и Свещеника, които всъщност ги събират реално. Те са много важна роля в тази пиеса. Какво е система, нали? Това е важно, защото постоянно говорим за екосистеми, за обществени системи, културни системи, нам какво си, но аз ще го направим, понеже тук има актьори и актриси. Ви предлагам, като в Братислав научението наредил учениците като Слънчевата система учител, да има двама доброволци, които ми трябва да ми да са и ням, т.е. да съм мъж и жена. Ето, Сашо има такова. Няма да ви дигам. Просто на масата ще го направите това, защото просто искам да се хвана така канадска проба. Буквално? Да. Може да ни играте на игра. Обаче си представете, че сте еднакво силни и никой не може да победи. Това трябва да го да си. Това най-вече за Сашо специално. И да не разлеете бир. Да, това е много ценна. Така, значи по определение система за две противоположни сили, които са срещу посочено поставени една между друга и нито едната може да наделя, нито другата и затова формират един баланс, нали, плюса и минуса в атома и така нататък, фаза и нула в електрическата система. Интересното обаче, че в системата има много голямо напрежение, обаче като гледате отстрани, вече все едно е неподвижно. И реално това сцепление е много трудно да бъде нарушено. Обаче, какво ще стане накрая,
ако системата е проста и такава, т.е. имаме само фаза, нямаме зануляване, нямаме заземяване, ще стане, че те ще капнат в един момент, някакво след ще стане. Системата ще се разпадне, нали, казва нарича ентропия. Обаче да си представим сега, че в ръцете им има, да речем, примерно едно пиленце. Ако вътре примерно е котенце или е вашето бебе, нали, на двамата, вие няма да се натискате толкова да го смачкате, защото си има една трето нещо, нещо неутрално като пълно. Защото ще смачкам бебето ли, това ли трябва? Еми точно няма да го смачкат и вече системата започва да работи устойчиво, защото има за какво да си грижи. И има баланс между всъщност, защото основното нещо е баланса да има равновесие. Тъй като такава система е само на фаза без зануляване, няма равновесие. Тя кара, отива на късно съединение. И това всъщност се опитваме да постигнем с нашите системи. Между другото, системата не може да накараш да прави нещо друго, освен това да тя се прави. Хората си въображават, че това е... Нали, ще ви заповядаме нещо и то ще стане, ма не може да ги разчерпиш. Да. И сега и за мен, тук искам да кажа вече за символите, дето са ги символните системи, че първичен символ, който тръгва от възпитанието, е майката и бащата и детето, което е задоляването. И така си говорихме миналия път, стигнахме до темата за любовта, че по същия начин всичките символи в т.е. тези живи символи, както ги нарича Юнг, които ни карат да се разтреперим, да ни се подкусят колената, да ни се разлути сърцето, може инфаркт да получим от тях. Са всъщност ни много важни неща, невидими, които са движещи за нашите живота. Нищо, че те са думи и те са всъщност живословни. Езика си работи като система, независимо от нас. И са натоварени с ценност и антиценност, те винаги са антоними. И по този начин, както вие бяхте се преди малко в система, са любовта и омразата, например. Значи, ако обичаш някой и моментално след това идва омразата, защото като почувстваш заплаха за любимите ти хора, нали, като в козия трог, че търсиш после отмъщение или защитавайки любимите, намразваш тези, които ги заплахват. Обаче същевременно пък като се развихри омразата, тя почва да руши любовта и тук въпросът е, понеже днес сме заговезни, има един, след една седмица е проста, че аз така търся, това между другото част от книгата ми, търся едни такива помирителни точки да намеря между антонимите, това което е балансиращото, сглабящото ги, че да не да си седи няма така да не се. Да не отиде в късното съединение, т.е. нулата, фазата за нуляването. И за мен прошката е това, което събира любовта и омразата, без взаимно да се унищожат. Защото, като бебето, както го държите в ръцете си. Защото, като мразиш, когато простиш, ти се освобождаваш от негативната, от голямата тази унищожителна енергия на тази омраза, вече си простил. Обаче пък същевременно, като обичаш, също има нужда да простиш, защото ако не можеш да прощаваш като обичаш и намразиш, може да намразиш даже този, който обичаш. Така че за мен прошката е тази намаляващо нещо. И сега на мен ми се искаше едни такива по-сложни неща, нашите творци, които са си събрали тук.